От земята се ражда живот. Преди много години земята била обхваната от терор. Животът бил жесток, несправедлив и несигурен. Злите сили били управлявани от злия и порочен лорд Вултер. Единствените, които се осмелявали да му се противопоставят, били рицарите на свещения орден Делта. Единствено те владели тайните, които можели да унищожат лорда. Вултер на всяка цена искал да разкрие тези тайни. Той отчаяно търсил улики, които да го заведат при рицарите Делта. Било време на невежество и опасност. Време на герои и злодеи. Времето на рицарите Делта. Видео Рекордс представя Дейвид Уорнър във филма Последите на изчезналата съкровищница. Участват още Корбин Алред, Дейвид Криигел, Бриджит Колин Уолш, Ричард Кайнд, Питер Сентс, остави го! Сара Дъглас в ролята на мадам Мейдит. Оливия Хъси в ролята на Менър Джейд. Остави го! Как можеш да удреш дете? Ще се оправиш. Абе, зарежи го! Та той е дете. Ей, момче, ти си следващият. Музика Карл Шърц и Херман Бифтинг. Кой дава 10-7? 10-7, други предложения? Чудесно младо жребче. Кой дава 5? Прилича на момиче. Ще го потегнете от тук, от там и ще имате и дълвер от него. 3. 3. Кой ще почне от 3? За този сакат малумник? Хайде да, само един сребърник. Той струва 10 пъти повече. Тогава си го купи ти. Добре, да, но вижте сега, всички роли трябва да се продадат. Кой дава един сребърник? Губиш си времето. Аз давам. Я, един сребърник. Чувам ли 2? Кой предлага 2? Една медна монета. Давам една медна монета. Ти да не си луд, бе. Изчезвай ли ще наради да те пребият. Давай да видим момичето. Изкарай момичето. Продай го той и дай да видим другите. Ама госпожо, ние не приемаме медни монети. Взимай я и продължавай или да говоря с братовчет ми лорд Вултер. Добре, продаден. Сценарий Роджи Мафей. Режисьор Джеймс Дотсън.
Как се казваш, момче? Comment vous appelez-vous? Wie heißt du? Значи, нямаш име. Време е за ядене. Англичанина. Казвам се Бейдол. Можеш ли да кажеш Бейдол? Вече не си роб. Разбираш, нали? Сега това е твоят дом. Имаш покрив над главата си, за да те пази от дъжда. На масата винаги има храна. Искаш ли да ядеш? Искаш ли да ядеш? Трябва само да поискаш. Това е дегизировка. Когато не искаш да те познаят, просто се дегизираш. Не се страхувай. Хванете я, претърсете! Пуснете ме! Пуснете ме! Извинете, сър. Глупак. Влез вътре, момче, по улиците пъпли каква ли не е измет. Травис. Моля? Ами, казвам се Травис. Травис. Хубаво име. Защо си бил продаден като роб? Предстояше голяма битка. Баща ми ни скрин, те ни намериха. Всичко е наред, Травис. Вече всичко е наред. Майка ми ме наричаше ти.
Храна. Махайте се от пътя ми. Млъквай и хвърли тези престъпници в тъмницата веднага. Нека съдбата на тези отрепки ви бъде урок. Страната на Менар Джей бунтове няма да бъдат допуснати. Убиец! Убиец! Онзи в черното. Лорд Вултер? Това е той. Кой той? Той уби майка ми. И аз, спрете този вой. Стража, разпръснете тези хора или ще ги арестувам всичките. Кой е Кайка? Ти можеш да четеш? Ти, това е чудесно. Къде си се научил? О, не се страхувай. Това, че можеш да четеш, е прекрасно. Кой те е научил? Ами никой. Научил си се сам? От земите далеч на север ще дойде млад мъдрец. Какво? Това е атлас. В него има много карти. Англия. Можеш да разчиташ и карти? Нашето имение беше близо до Лондон. Вашето имение, наистина ли? Да, господарю. Не ти. Не ме наричай господарю. Ти си свободен. Вече не си роб. Запомни това. Майка ми ме учила, че към хората, които уважаваме, които са мъдри и достойни, трябва да се обръщаме с господарю. Е, добре. Що ми искаш? Яла тука, бе. Приличаш ми на шпионин. Вултер търси шпиони. Ти, яла тука. Какво е това, Рандо? Лис хартия, сър. Виждам това, глупако. На какъв език е? Ами, приличам и на немски, сър. Говори с него. Да, господарю. Какво е това? Казва, че това е списъкът му за пазаруване, сър. Глупости, това е код. Питай го, що за код е. Да, господарю. Казва, че не знае нищо за никакъв код. Изглежда не е шпионин, сър. Идиот, разбира се, че е шпионин, нали е германец? За какво ти плащам? Кажи му, че си има работа с пантерата от Пиринеите. Пантерата от Пиринеите. Бича на Иберия. Бича на Иберия. Чакало от Джамборно. Чакало от Джамборно? Какво? Фарцен ли? Фарцен? Какво има предвид с това фарцен? Ами... Той казва, че вие сте силен колкото четирите вихара, сър. Четирите вихара ли? Това е хубаво, нали? Много хубаво, сър. Хиромантия, астрология. Добро утро, сър. Мога ли да ви помогна? Да, бихте могли. Може би момчето иска сладкиш? Много сте мил. Последвайте ме.
Денят ще бъде хубав, ако не вали. Сигурен съм, че е. Господаря, елате бързо. Махайте се от пътя ми. Търговецо, излез да чуеш обвиненията срещу теб. Излез да те видим. Изкарайте го оттам. Аз, лорд Вултер, пазител на реда в цялата страна, те обвинявам в престъпление срещу Менарджей и в заговор с ордена Делта. Умри с чест. С Божията милост. Разкарай се, Дартак, или ще бъдеш бичуван. Да, господарю. Нека съдбата на това нищожество и послужи за урок. Страната на Менарджей не се допуска неподчинение. Какво е направил той? Велики неща. Ао, господарю, падат ви перата. Перата, господарю. Да се разправям с Менарджей е най-неприятното нещо. Защо ми причинява всичко това? Върви, да е, върви. Знаеш какво искам. Оправи го и го върни преди да падне нощта. Е, какво има? Не дай да стоиш като истукан. Дадох ли отговор на императора на Китай? Да, ваша светлост. И какво отговорих? Ваша светлост му отказа отново. Разбира се, че му отказах. Той е нищожен и тъп. Какво друго? Както ваша светлост нареди, лорд Вултер чака. От кога чака? От пладне, ваша светлост. Е, трябва да свършим и това. Доведи го. Тя не знае ли с кого си има работа? Вероятно не, ваше величество. С пантерата на Пиренеите. С бича от Иберия. С чакала от... Ваш покорен слуга за винаги, ваша светлост. Нейно превъзходителство ще ви приеме. Имаме няколко заподозрени. Сигурен съм, че някои от тях са шпиони на ордена. Ами картата? Изглежда, че изчакват. Да. Може би чакат картата? Изчакват? Защо му е на ордена да изчаква? Може би чакат картата да пристигне от някоя далечна страна. Или може би чакат някой човек. Не съм сигурен. Не сте сигурен? Стараете ли се, Вултер? Да, ваше величество. Ами тогава старайте се повече. Не мога да допусна от всякъде да ме шпионират. Ясно ли вие? Напълно, ваше очарование. Ужасяващо. От тук, Рандо.
Господаря, струва ми се, че това е друг път. Не става и смешен, от тук, Рандо. Много добре, сър. Мастър! Господарю, какво е това? Може би е време. Колко пари? Е, господарю. Защо тогава просим? Защото това ми позволява да се движа свободно. Господарю. Ти си шпионин. Какво знаеш ти за шпионите? Ами много малко. Аз съм член на ордена. На рицарите Делта. Орденът е тайна общност, посветила се на въвеждането на човечеството от годините на мрака и невежеството в ерата на просветата. Може да се каже, че съм шпионин. Рицарите Делта се стремят към мъдрост чрез овладяването на знания, чрез справедливост и състрадание. Цели 5 години чаках в този град. Чаках теб. Мен ли? Че защо мен? Какво е това? От далечните земи на север ще дойде млад мъдрец, вървейки бавно и недовиждайки. Неговата интуиция ще отвори съкровищницата. Твоето появяване беше предречено. Ти идваш от Англия. Научил си се сам да четеш на 3-годишна възраст. Когато те видях за първи път, ти вървеше трудно. Едното ти око беше подуто и затворено. Ето съвпада. Добре, да, какво представлява тази съкровищница? Орденът е научил, че изчезналата съкровища на Архимед се намира в този регион. Архимед ли? Най-големият учен, който някога е живял. Той е имал достъп до науката на Атлантида. За изчезналия континент ли говориш? Най-развитата цивилизация, която човечеството някога е познавало. Оцелелите тайни на Атлантида са съхранени в библиотеката на Архимед. През 212 година преди новата ера римляните нападнали. В разгара на битката, Архимед се опитвал да събере и запази тези тайни на познанието. Ключът към нашето бъдеще била тази малка червена книжка, озаглавена Верният път. Хоргоновите кристали! Говорило се, че Архимед бил разработил ново оръжие, така наречените коргонови кристали. През тунела, Полус. Полус, ще се срещнем в лодката. Върви, Полус, върви! Докато неговите чираци събирали изобретенията му и бързали да ги скрият на сигурно място, Архимед довършвал предсказанията си и римляните напредвали все повече. Къде е Архимед? Еврика! Хванете го веднага! Един момент, почти свърших! Нахален дърт пръч, глупак. Невежеството си безименният войник убил най-великият учен на всички времена. Остави го. Това е без значение. Единствено благодарение на Божията милост, червената книга се е съхранила. Оцеляла през годините, сега тя е нашият ключ. Помисли, какво бихме могли да направим, ако открием изчезналата съкровищница. Всички впечатляващи машини и знания. Можем да преобразим бъдещето. И ти си този, който ще ни отведе към съкровищницата.
Когато твоето обучение завърши, орденът ще ни изпрати картата. Аз вече съм те научил на много неща, ти. Но все още имаш да учиш. След време. Това може да приспи човек по всяко време. Пак ви падат перата, сър. Ужасно съжалявам, господарю, но ще трябва да почакате още няколко минути преди менеджера да ви приеме. Мътните е взели. Какво прави там вътре? Не знае ли тя кой съм аз? Пантерата на Пиренеите. Бичът на Иберия. Още едно перо, сър. Чакалът на Джамборно. Моментът настъпи, но картата още я няма. Попаднала е в ръцете на лорд Вултер. Виждаш ли, онзи мавър с превръзката на окото. Той ще ни каже къде да намерим картата. Денят ще бъде хубав, ако не завали. Денят винаги е хубав, когато не вали. Ако слънцето не е твърде силно. Това код ли е? Вземете картата от магиосника Ламфул. Кой е този магиосник Ламфул? Магиосникът на Менър Джей. Първо, налей от екстракта, после го бъркай докато се сгъсти. Тогава добави щипка, само щипка, не повече от една щипка сушена змийска кожа. Хайде, не се туткай. Какво? Какво? Какво, бе? Виж какво, да си магиосник означава повече от това да носи смешни дрехи, кристална топка и саламандри. Означава да рискуваш живота си при всеки опит. Не се притеснявай, да е напълно безопасно и струва ми се, че добави цяла шепа, аз исках само една щипка. Но това е... Какво да правим сега? Слушай, свършил ми е риганът. Защо не отидеш при аптекара и донесеш малко? Абе, хайде, изчезвай, изчезвай! Хайде, четвърт, върви! Риган ли? Ще донеса. Да. Изпращат ни при вас. Какво? Изпращат ни при вас. Така ли? Да.
Аз съм доктор Рамзин де Буржуа, а това е моят помощник Гия Лапати. Търсили сте специалисти? Специалисти ли? Да. Да дешифрираме някои важни документи. А, да, разбира се, пънат на Волтер. Имате прекрасна лаборатория. Да, благодаря ви. Този уред нов ли е? Ами да, имам го от миналия месец. Ако искате, можем да го изпробваме. О, да, бих искал. Заповядайте. Имах и друг преди много години. Се не работеше. Този го купих на една разпродажба. Страшен е. Защо Лампо да не може сам да направи изчисленията? За какво му плащам, ако не да разбулва мистерии и да разгадава загадки? Вашият магиосник е талантлив в много области, ваше превъзходителство. Но разчитането на карти и разгадаването на загадки не са между тях. Разпоредихте ли се вече да доведат експерти? Да, ваша светлост. И сте сигурен, че тази информация ще ни заведе при изчезналата съкровищница? Да, ако успеем да разчетем картата, ваша светлост. Много добре. Сега и завинаги аз съм и ще бъда ваш покорен и смирен слуга, ваша светлост. Да, да. Трябва да е тук някъде. Оу, колко късно е станало. Оу, лорд Волтер. Какво става тук? Моля? Някакъв напредък с картата. Още не съм започнал с това. Какво? Ами, чаках да пристигнат експертите. Кои са тези хора? Ами, експертите. Аз съм доктор Рамзиан де Буржуа, а това е моят чирак. Познавам ли те от някъде? Как се казваш? Ги... питах момчето. Геопати. Току-що пристигнахме във вашия хубав град, господарю. Какво правите тук? Ние сме специалисти. Търсихте експерти, нали? Дайте да видя документите ви. Проверил ли си документите им? О, не, не съм. Още не съм. Ах ти, тапако. Защо не си ги проверил? Много добре знаеш разпоредбите. Защо не ги спазваш? Така не може. Точка. Не, не може. Не може, наистина не може, но работата е там, че се забравям. Кретен! О, съжалявам. Вината наистина е моя. Изцяло моя. Сигурен ли си, че си прекопирал всичко? Да. Всеки детайл. Няма значение за севера. Не знам как да ориентираме картата. Трябва да има някакъв начин. Какво означава това? Стрелата трябва да сочи мястото, където бащата е бил щастлив. Какъв баща? Бащата е с главна буква. Значи ли това Господ Бог? И той къде е бил щастлив? В светите земи ли? Тази карта чакаше теб. Само теб. Може би става дума за твоя баща. Така че той кога е бил щастлив? Когато си се родил. Насочи стрелките към твоето родно място. Ето, ориентирахме картата. Ами да, сочи към Англия. Годините, които прекарахме заедно, бяха щастливи и пълноценни ти, но настъпи времето да изпълниш задачата си. Аз няма да те напусна, господарю. Това, което е писано, ще стане ти. Ти ще си отидеш, ако трябва сега. Върви да спиш.
Утре ще трябва да предадеш много важно съобщение. Върви. Бързай, Травис. Бейдол, просяко, излез! Бейдол, аз, лорд Вултер, пазителят на закона в цялата страна, те обвинявам в престъпление срещу Менарджей и в заговор с ордена Делта. Нека съдбата на този негодник ви послужи за урок. В страната на Менарджей не се допуска неподчинение. Как върви, о, велики? О, мисля, че успях. Успях? Дай да видя. Не е това. Не съм успял. Карти. За какво ме остави да дешифрирам карти? Нали знае, че не съм добре с ориентацията? Денят ще бъде хубав, ако не завали. Денят винаги е хубав, ако не вали. Ако слънцето не е твърде силно. Опасност. Отиди в таверната на Мейдит за помощ. Открий съкровищницата. Карай ги вътре. Вярвам. Ей, какво е това?
Е, това е. Пак сте се надрали като прасета. Я, това пък какво е? Не получи ли съобщението ми да отидеш в таверната на Мейдит? Получи го. Тогава защо си тук? Не трябваше да идваш. Трябваше. Какво е това? Оставям ли кървави следи? Не. Скрий се. Защо? Ти скрий се бързо. Писна ми от теб. Просяко. Убийте го. Не. Момчето сигурно е избягало. Тръгвайте. Татко. Трябва да откриеш съкровищницата преди Вултер. Таверната на Мейдит. Там ще намериш помощ. Бог да те пази, синко. Синко. Избягал? Как може затворник да избяга? Аз позволих това да се случи. Това е част от плана ми, който ще ни отведе при изчезналата съкровищница. Що за глупости са това? Как може бягството на един затворник да ни помогне да намерим съкровищницата? Затворникът вече не ни интересува. Той има съучастник. Съучастник ли? Едно момче. Орденът го обучава от години. Единствено той може да разчете картата. Той е нашият ключ към съкровищницата. Подсигурил съм стража на всички порти на града, освен на източната. Той ще се опита да се промъкне и хората ми ще го забележат. Тогава ще го проследя и ще намеря изгубената съкровищница. Великолепно, Вултер. Великолепно, ако мине.
Таверната на Мейдит. Кайл? Анрион? О, мадам Мейдит. Ах ти, великолепно животно. Ела с мен, господарю, ще ти покажа нечувани неща. Не си ли гладен? Какво? Познавам ли те от някъде? Не сме ли се виждали преди? Не е нужно да се правиш на умник тук. Трябва само да поискаш. Искаш ли нещо? Десерт? Още нещо за пиене? Нещо друго? А, не. Добре. Ако си промениш решението, името ми е Тина. Какво правиш, бе? Нищо. Да не бе да се опитваш да откраднеш душата ми. Благодаря ти, приятел. Не, няма нищо. Аз съм Леонардо. Травис Морган. За първи път си при мадам Мейдит, нали? Ами да. Аз съм от Флоренция. А, родината на Данте. Читателя. Значи, брат по душа, като израз на моята благодарност, може ли да те почерпя едно питие? Не, благодаря. Тогава нещо за ядене? Нещо друго? Момичето ли? О, разбира се, при мадам Мейдит можеш да имаш всичко, което пожелаеш. Стига да имаш пари. Събуди се. Събуди се, в опасност си. Имаш ли кон? В конюшната е. Чакай. Нямаме време. Както знаеш, скъпи ми братовчеде, ти на едно от най-добрите ми момичета. О, така ли? Ще ти я продам за 5 сребърника, само защото си ми братовчет. Знам колко много се нуждаеш от компания. Нищо не знаеш. Долу. Само защото си ми братовчетка не са затворили бардакът и още преди години. Вземи 2 и бъди благодарна и на това. О, господарю, поне 4. Помисли за разходите. Разходи ли? Та това е смешно. 3 и нито сотинка повече. Тя не може да си позволи да ти плати 3 сребърника за свободата си. Задръж всичките пари, които е спечелила. Само още една дума и ще те арестувам като шпионка. Have
Трябва да се обложа с данък. Вземи го. Онези конели? Имам план. И какъв е той? Ще разбереш. Сър! Видяхте ли човека на луната? Ей, какво правиш там? Че ме събуди. Няма защо. Ти също ми помогна, Травис. Наричай ме ти. Ти. Добре, и защо задигна коня на Волтър? Ами, сметнах, че неговият ще е най-хубавият. Мислиш ли, че трябва да се разделим, за да бъде по-трудно да ни проследят? Зависи от времето. Какво имаш предвид? Денят ще бъде хубав, ако не завали. Денят винаги е хубав, ако не вали. Ако слънцето не е твърде силно. И ти си моята връзка. Ти си рицар Делта. Така изглежда. Роден съм в един малък град, наречен Винчи. Преди около 10 години се преместих във Флоренция, за да уча. Учителят ми е член на ордена. С този кон до никъде няма да стигнеш. Виж, ето тук. Качи се при мен. Хайде! Не ни гонят само заради конете, нали? Май не. Смяташ ли да ми кажеш? Или трябва да ти вадя думите с ченгел от устата? Задигнахме нещо. Какво си задигнал? Пазарът на роби. Пазарът на роби ли? Него ли си откраднал? Знаех си, че я познавам от някъде. Кого? Тина. Тина ли? Прислужничката. Онази, която Волтър току-що купи. Обръщай. Какво? Ами обръщай! Държа да ти кажа, че това никак не ми харесва. От тука. Онези гнусни копелета трябва да са някъде тук. Идиоти такива, не мога да повярвам, че сте позволили да откраднат коня ми. Какво още друго са откраднали, Рандо? Пусни ме! Пусни ме! Пусни ме! Спри, спри! Това си ти. Разбира се, че е той. Кой друг може да бъде толкова глупав, че да рискува заради теб? Много истински мъже биха дали живота си за мен. Защо? След като могат да те имат за няколко гроша. След... И защо тогава ми помогна? Само защото той... Айде, стига, бе. Нямаме време за такива работи. Волтър и хората му ще бъдат тук всеки момент. Върви да вземеш другия кон. Аз ще яза с момичето. А не, няма да стане. Имаме само два коня. Не ме интересува, няма да язиш с мен. Извинете ме, малка принцесо. Няма да язиш с мен. Достатъчно. Принцеса. Откраднал си нещо, нали? Какво открадна? Пари? Бижута? Или може би картата на изчезналата съкровищница? Ти пък откъде знаеш за това? С
стига. Освен, че съм много добър художник, съм и специалист по картите. Кой е драскал това? Ами аз се прерисувах. Благородно усилие. Ами, момичето? Какво ми момичето? Не можем да я вземе с нас, тя ще ни забави. Да, ама не може да оставим и тук. Можем да й дадем малко пари. Тя може да се грижи за себе си. Не, тя ще дойде с нас. Тя само е една слугиня. Това не е вярно. Правилата на ордена Делта са ясни. Няма да изоставим. Гледай сега. Хайде, де. Мисля, че два сребърника са напълно достатъчни. Казах не. Слушай, знам каква си, дори ако момчето не го признава. Да вършиш нещо по принуда или по своя воля са две различни неща. Какво ще кажеш за три? Казах не. Остави я на мира. Аз вече не съм робиня. Тина! Разузнавачите на Волтър. Ти каза, че сме им се измъкнали. Не знам. Може би не са били разузнавачи. Разузнавачи са и още как. Само, че не много добре. Ако не бяха убили Волтър, със сигурност щеше да убие тях. Ами, може би просто са се натъкнали на нас. Ако сме мъртви... Вултер ще трябва да си разшифрова картата сам. Какво? Нищо не се отнася до теб. Айде да изчезваме. Ако не се бяхме върнали заради нея, никога нямаше да ни открият. Не съм молила за помощта ти. Тина! Тина! Съжалявам. За начина по който не трябваше да... Благодаря ти. За какво? За това, че ни спаси. Леонардо, много си мил. Сега вече ги изгубихме. Ами да. Идиоти. Първо конят ми, после момичето, а сега и гордостта ми. Рандо, връщаме се в двореца. О, толкова сме близо, толкова близичко. Мога да го пипна, да го усетя, да го почувствам. Продължавай да бъркаш. Ао, ще спечеля толкова много награди, ще спечеля кристалния глобус от колежа на Лисабон, блещукащата маймунка от библиотеката, златния гущер от колежа на Истанбул. Бъркай, глупако, бъркай! Вие сте на наша земя. Елате с нас.
ритуали. Кои са тези хора? Не знам, но всяка от тези пътеки ще ни доближи до съкровищницата. Не изоставайте! Не, това не е вярно. Проследих ги до тук. Това е на изток, а не на север. Насочил си ги погрешно. Добре, новината не е моя. Сигурен ли си за останалото? Да. Добре. Е, нали знаеш, почти. Почти сигурен. И още нещо. Ти си идиот. Благодаря, сър. Ако и за другото си сбъркал, ще те върна обратно в цирка. Карнавал? Цирка ли? Брата леди. Приятели мои, водим пленници. Вземи им оръжието, Фантал. И гледай да са вързани добре. Те, момче. Обърни се. Дигни си ръцете, я да видим какво имаш тук. Къде сме? Не знам, ти си експерта по картите. Съжалявам, но нямах време да я разуча. Млъквай, или ще пострадаш. Чакайте ме, сър. Става твърде късно, господарю. Ще бъде много трудно да разчитаме картата в тъмнината. Става адски тъмно. Едва разчитам картата. Дали пък не е време да спрем за лагер, господарю? Да не се опитваш да ми кажеш какво да правя, Рандо? Мисля, че е крайно време да спрем за лагер. Много добре, сър. Добре ли сте? Какви са тези хора? Нямам представа. А ти? Не съм сигурна, аз... Тишина! Принц Джамтир забрани да говорите помежду си. Принц? Какво правиш? А ти какво мислиш? Почивам си. Отваряй. Джамтир иска да види момичето. Ей, какво става? Изчезвай. Пусни я. Казах, изчезвай. Тина! Пусни ме! Пусни ме! Пусни ме! Остави ни. Добре ли си? Да. Колко тъпо. Ние срещу всички тях. Пак бих го направил. Естествено. Мислиш ли, че тя е добре? Заповядай. Седни.
Не се притеснявай. Няма да те нараня. Не се ли познаваме? Да съм те виждал някъде преди? Съмнявам се. От 5 годишна съм робиня. От 5 годишна? Кажи ми, как се казваш? Наричат ме Тина. Съкратено от Атина. Господи. Господи, Атина. Фантъл? Да? Свикай сбор. Имаме големи новини за нашите хора. Жители на гората, съберете се! Елате с нас. Какво става? Елате. Прави като мен. Сега, Леонардо. Чакай ме ти. Къде си хукнал? Какво те прихваща? Мостове. Мразя мостовете. Ето ги там. Следвай ме. Имам ли избор? Виждам ги. Идвам. От тук. Тихо. Тихо ли? Идвам. Идвам. Ще те убия. Тичай. Тичай. Идвам! Къде изчезнаха? Тичай! Ето ги, там! Ти, побързай! Добре! Идвам! Съжалявам за начина, по който се отнесоха към вас. Съжалявате? Какво става? Бих искал да ви благодаря, че върнахте сестра ми отново при нейния народ. Сестра ви? По-добре е принцеса Атина да ви обясни. Принцеса Атина? Тина? Господи ти, тя е принцеса. Страхотно преобразяване от повлекана в публичния дом до принцеса. Майтапи се. Атина винаги е била принцеса, независимо от това какво е трябвало да върши. Моите двама рицари в бляскави доспехи. Не толкова бляскави. Сигурно сте гладни. Ще се погрижа да ви донесат храна. Благодаря. Подгответе празненството и се веселете до насита. Нашата принцеса се завърна. Ти наистина ли си принцеса? Да. Така ми казва Джамтир. Това горско селище служи за убежище на брат ми. След като се наядем, трябва да поспим, за да можем да тръгнем рано. Къде да тръгнем рано? За да стигнем при изчезналата съкровищница преди Вултер. Ти знаеш за изчезналата съкровищница? Да, чухте да говориш на ти и за нея. Казвал ли си на някого? Не, не, на никого. Моля те, Тина, иска да кажа принцеса Тина. Можеш да си ме наричаш Тина. Не трябва да казваш на никого, Тина, моля те. Трябва да обещаеш. Добре, обещавам. Не можеш да дойдеш с нас. Но вие се нуждаете от помощ. Брат ми и няколко от най-доверените му хора. Не, Леонардо и аз трябва да отидем сами. Ние принадлежим към една тайна общност. Ордена Делта? Страхотно. Да. Да, като рицари Делта ние сме се заклели да направим това за благото на цялото човечество. Съжалявам, Тина, но ти не можеш да дойдеш с нас. Тук са означени скали, а тук дървета. Та ние от всякъде сме заобиколени от скали и дървета. Тази карта е без всякаква стойност.
Нуждаем се от ориентир. Не се отчаивайте, имам план. Следвайте ме. С Богом. Бог да те пази ти. И те, принцесо. Хайде, стига вече. С Богом! На добър час! Каква е тази миризма? Ами, може би е дракон. Дракон ли? Мислиш ли, че е дракон? Ми че откъде да знам? Никога не съм помирисал дракон. Мислех, че драконите съществуват само в легендите. Да, точно така. Само в легендите. Наистина ли мислиш, че е дракон? Не. Но съществуват и по-лоши неща от драконите. Например? Неизвестността. Ясно. Хайде. Хайде! Не виждам нищо, което да прилича на вход. А ти сигурен ли си, че сме там, където трябва да сме? Да, стига картата да е вярна. Какво означава това? Под формата на юмрук, от неговата къща, съкровищата се предават от баща на син. Страхотно. Още една загадка. Неговата къща. Чия къща? Като изключим първите думи от всяка строфа, единствените други думи, които започват с главни букви, са къща и неговата. Неговата. Ами аз съм този него. Твоята къща? Семейството ти има ли къща? Да. Кент, казва се Sandstone Hill. Под формата на юмрук ще трябва да намерим пясъчна скала или вълчест камък, който да приличат на юмрук. Ето там. Можем да опитаме да я отворим с прът. С голям прът. Бутай. По-силно. Бутай. Бутай! Червената книга? Как разбра? Ами, почувствах го. Продължавай да чувстваш.
Последвайте ме. През входа към съдбата. Пазете си главите. Да пробваме ли двата? Мисля, че единият тунел е верният път, а другия води към нещастие. Книгата не пише ли нещо за това? Книгата трябва да може да посочи кой е верният път. Това е. Кое? Ако се съмняваш да избереш правилния път, ако се съмняваш, избери десния път. Чакай. Какво? Аз ще мина пръв. Приятелю, Леонардо. Добре ли си, Леонардо? Добре ли си? Продължавайте. Съдбата, помните ли? Човек може да лети. Горгоновите кристали. Мощни ли са? Има само един начин да разберем. В състояние да произвежда много мощна лъч светлина. Светлина? Архимед се е борил срещу римляните с силни светлинни лъчи. Това ли е използвал? Не мисля. Но това се зарежда с гориво от космическата материя. Космическа материя? Какво означава това? Не знам. Но ми звучи величествено. Красиво е. Направете път. Абе, направете ми път да мина, бе. Къде се губиш, Рандо? Ами аз. Няма значение. По кой път трябва да продължим? Какво, господаря? Едната от тези пътеки води към върховната награда, а другата води към ужасна, отблъскваща, мъчителна смърт. Кой път кой е? Хайде, Рандо, или е единия, или другия. Ами да вървим по този път. Сигурен ли си? Естествено този път. Добре, върви пръв. Аз ли, сър? Върви, върви. За какво ти плащам? Много добре, сър. Хубаво ми казваше мама, ама аз като не слушам. Не, значи от тук. Какво? Добър ден. Най-накрая. Много любезно от ваша страна да ни покажете пътя.
Кажи я по-тихо. Леонардо, робиш? Какъв странен уред. От тук. Изчезнали са? Къде се дянаха всички? Няма значение. Те са само хлапета. Всичко тук е мое. Аз притежавам силата. Аз ще управлявам света. Леонардо! Леонардо? Ти се опита да ме убиеш. Глупости, дори не съм те наранил. Ами защо не опитваш отново? А вие мислите, че не се нуждаете от мен. Тина? Ти дойде. Съкровищницата. Знаех си, че трябва да дойда. Какво е станало с теб? Той се опита да ме убие. Вярно ли е? Ами трябваше да я взривя. И защо? Човечеството не е готово. Още не. Помисли за добрините, които съкровищницата би могла да стори. Помисли за злините. Колко други като Волтер има. Но в ръцете на ордена... Не мога да предоставя силата в ръцете на един несъзрял свят. Не можеш да я предоставиш ли? Кой ти даде правото да решаваш? Архимед, твоите предсказания. Онова е древна история. Сега сме в настоящето. Но той беше прав за толкова много неща. Изобретенията бяха плод на неговия гений. И на Атлантида. А какво се случи с Атлантида? Нима искаш това да се повтори? Помни си девиза на ордена Делта. Мъдрост, постигната чрез знания, справедливост и състрадание. Съжалявам, Леонардо. Съкровищницата трябва да остане скрита.
знаеш ли, той е прав. Въпреки че Леонардо изгори картата към изчезналата съкровищница, неговите мисли винаги ще се вдъхновяват от чудесата, които съдържа тя. И така, приятелството между красивата принцеса и двамата млади рицари на Делта не допусна силите на злото да превземат върховната сила, поне за известно време.